Животът винаги сервира изненада. Тъй както карате колата, скапва се този автоматик и изведнъж трябва 5000 за ремонт. Случва се нещо, удря ви някой, чупите крак, 2-3 месеца, болници, лекари, разправи, операции, не дай си Боже, той са категорията нещастни случаи. Сега, може да се случи родител, някой друг, пак операция, може да загубите работа. Просто човек трябва да си има един кешов или наличен в някакъв смисъл резерв и минимум е 3-6 месеца. Горе-долу, да кажем, 30 годишен младеж трябва да има поне 3-4 месеца. 40 годишен трябва да има поне едно 6-8 месеца. 50-55 годишен мъж, човек, жена, нали, далеч сте, трябва да има едно 10-12 15 месеца. Трябва да има една година. Тоест с възрастта и с зрелостта човек трябва да има значително повече.